Здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт оцеляване. Съжалявам, че ми нямаше толкова много време. Просто исках малко да си почина. Е, Обещай, че има много видеа. Трябва да не обещам много неща. Но сега ще се поставя да снимам повече. Малко ми е странно, защото не съм снимал от доста време. Принципно съм снимал клипове, ама не съм ги качвал, защото съм много кринч. Аз не искам да пускам клипове, които са кринч. 5000 проекти ще да съм свършил и да съм почнал, но за съжаление не стана. Още да минавам Security Breach, бях направил 2 клипа, нищо не успя да направя. Нали, сега наскоро, не знам как ще го кача, но наскоро беше годишната на FNAF. Излезаха новини, че ще има 2 нови игри на FNAF World и на Security Breach. Надявам се на Security Breach да не е толкова бъгава. И се надявам да запазят някои неща. Примерно ще стана да заменят всичките аниматроници от миналата игра. Но има и такъв шанс. Ще се радвам примерно да заменят Монти, Рокс с Фокс и Бони. Но да. Защото мисля, че те ще да се по-добре ако бяха просто оставили както си беше. Нали, както си беше оригинала, не да заменят аниматрониците и пак не съм направил това. Фак. Съжалявам за и това черното, което се появява, не знам как да го правя. Това е просто получавам ачивменти. И не знам как да го правя, значи съм правил 5000 опита, търсям YouTube, търсям Gemini и пак не става, човек. Така. Да се надявам, че този път няма да умра, като миналия път. Или поне да имам легло, за да мога да си направя респаун point set, а не да съм си направил всичко и накрая да го изгубя. Между другото съм се чудил дали да правя Minecraft хардкор оцеляване. Мисля да се върна, но не обещавам. Защото не искам да стане като миналия път да обещая нещо и хич да не стане. Надявам се всичко да почне да качвам повече. Просто трябва да ми се занимава. И просто преди имах такова. Не се чувствах добре да снимам. Просто имах даже период, който мислех да се отказвам, но си казах, ай все още не. Ай все още съм в началото нормално. Но даже не ми пука, честно казано. Аз даже не го правя за пари. Ай трябва да правя 5000 неща, за да изкарам пари от YouTube. И ако ще изкарам, те сигурно ще са някакви стотинки, човек. Ако не правя нещо вау. Аз присъствам като просто искам да правя друг вид контент. Може би гейминг, но бих пробвал и други неща. Мисля, че всеки ютубър се мислил да почне нещо ново. Примерно, нали, Харион Бидобрев, той почне да се експериментира. Той сега леко поспря, но той почне да се експериментира, той почна да прави, нали, реакции, след това почна да, там гад беше с брат си, почна да прави, нали, за готвене и да, което е много готино. Надявам се скоро да се върнем. И да.
Сега даже не знам в днешния епизод какво да направим. Какво да направим? Трябва да си направя храна, това знам, че ще умра от глад. Ето, печка. Сега не ми се строи къща, между другото. Мисля да отида за Iron, за да малко да се поразвиям. Или може би ще да го направя на спидран. Защото никога не съм спидрънвал играта, това е интересното. Че никога не съм я спидрънвал. Може да я направя спидрън. Може да правя спидрън и след това да правя къщи и всичко. Но не. Аз така няма да имам ферми за животни, някак да имам храна. Не знам. Ще да помисля. Следващия епизод ще кажа дали ще го правя на спидрън. Сега ще се радва да намеря село. И много искам да се направя такова заселени ферма, защото никога не съм правил. И има много любопитно как се правим. А знам, че много ще ми помогне да се развиям. Сега единството, което ме е тъпо, човек, че буквално стримвам в Twitch, да мога да снимам през YouTube. Буквално просто стримам през Twitch и това в телефона записвам записвам от Twitch и е тъпо, защото не мога или да слушам музика, или да слушам подкаст, или да вземем идеи за каква къща да строя, защото през много често го правя. А пък не мога да снимам от лаптопа, защото е много слаб. Че това вода ли? Тези шейдери са много бъркващи, човек. Даже не са шейдери, просто това е от Майнкрафт просто. Знаеш, може да се направя къща в тунел. Но не знам. Ще помисля. Така. Бих почнал да правя влогове, но все още не искам. Защото не се чувствам комфортно, а и че трябва да правя фейс ревю, а пък все още не искам. Примерно, когато порасна, нали, мисля, нали, да си прави YouTube канал, нали, ето и да си го имам, но да не ми е като работа. Защото мисля, че YouTube трябва да ти е нещо като хоби, а не като работа. Защото няма как да се издържаш от платформа само. Това е много тъпо. Да се издържаш само от едно нещо. Примерно да си имаш стабилен доход и да правиш някакви интересни видеа. Аз примерно искам да направя видео как обикалям България. Ай! Скелети ли бе, човек? Аз снимам ли за легло? Да, трябваме просто цветя. Добре, ако бе цветя. Три сини цветя ми трябва. Така.
Какво друго? Така. Защото няма смисъл. Защо да качваш нещо, което на теб да не ти харесва, но пък защо да снимаш на нещо, което не харесваш, като пък така не се чувстваш окей? Аз затова бях спрял, защото исках да си помисля какво искам да правя, да спра и да продължа. Защото буквално винаги, когато я едитвам, мега много се срама от гласа си. Защото гласа ми е много деградирал звучи, специално във видеята. И това ме досадна, че понякога се чувам как дишам, или мляскам, или понякога си сгупвам изречението. Даже сигурно пак преди малко си сгубих изречението и ще трябва да го кътвам. Но това е много тъпо, когато си ютубър, защото мислиш, че винаги, когато гледаш и не си ютубър, ти някакво гледаш и казваш, той, нали, той просто е снимал клип, лесно е. Даже като е гейминг. Ама като е гейминг видео, трябва да има нещо привлекателно в самия човек, който го прави по-различен от другия. Примерно Shadowhex и Харамби Добрев. Те са два различни човека. Единия Хариламби Добрев е чил, спокоен, повечето пъти се играе сам и такива. А при Shadowhex си играе с приятели, повече вика, нали, понякога, нали, псува, но всеки си има в чар в него. А не просто всеки един човек да е еднакъв. Знам си, че намерих сила между другото. Сега си чуя дали да се направи къща до селото. Но поне имам фри храна вече. Много мразя тези ютубърите, които такова крият себе си. Някакво те, нали, буквално когато ги гледаш, знаеш, че е фейк всичко, човек. Защото той буквално някакво иска просто да си рекламира нещата и да спечели и тъй парите. Което е много тъпо. И се надявам това да се промени, но едва ли. Даже сега мисля, че повечето хора просто отиват в YouTube, просто защото искат да са популярни, искат да изкарват пари и някакви алчни хора просто. Не да се забавляват, не примерно да си покажете лицето и да се усмихнат и да те питат искаш ли, дали може снимка, а не някой да те попитат може ли снимка и след това да кажеш да, само трябва ми да дадеш 10 евро. Това е пълна тъпотия, човек. Такива алчни хора направо да не казвам какво. Буквално за какво защитаваш ютубър, когато... Защото пресно да си ютубър, трябва да уважаваш своят... Да харесваш
това, което правиш. И хората също. Не е примерно някакво искаш да снимаш клипове, как караш кола, но пък а, да снимаш контент, който е да караш колело. Защото той буквално няма да го кефи това, което прави. А пък... А пък на човека няма да му е хич комфортно, на вас ще ви е окей, но на него не. Но ще му е окей, защото ще си изкарва парите. А с пари, човек ако може да изкара някакви пари от нещо, ще го направи. Даже ако трябва и да се гръмне, сигурно ще го направи. Както виждате, Слави си направи това, си направи напитки, борчове, не правя мърчове, не, но пък, нали, има тая вода и тея протеинови барчета. И изведнъж, когато му видите как рекламира, той е станал като другите, а не човекът, който вие като малък сте го слушали, кога сте яли за топ 50, топ 10 някакви страшни факта. А пък сега всичко стана за пари, което е много тъпо. Защото човек не може да осъзнае, че просто има някакви граници. Да се... Защото буквално има хора, които просто не ги биват. А пък има други хора, които ги биват. И тези, които не ги биват... Аз често казвам, мисля, че аз съм от тези, които... Чакай, какво подаваш? Тези, които не ги биват, съм аз. Защото... Честно казвам, не знам дали ме бива или не ме бива. Просто се срамувам от себе си. И аз мисля, че не ме бива. Защото просто, не знам, сякаш звучи изкуствено, но пък са натурално. Но просто има хора, които, нали, те, които се правят, тези, които, нали, с тези, които не ги биват. Просто продължават да правят клипове, които не ги кефят. И всичко звучи фалшиво. А тези, които ги бива, просто успяват. Но има и хора, които или просто порастват, имат приятелка, имат семейство и трябва да спрат. Както Гапчо вече си има приятелка и спря да снима. Което е, нали, кофти, но това е живота. Цуно и Хари или в момента е на почивка, или просто все пак, нали, си има приятелка. И не е само да снимаш клипове. И след това да мрънкаш в коментарите. Върни се, какво стана с теб? И човека се продължава по път. Може някой път да се върне, да пусне едно клипче. И след това да може да снима пак и да се направи почивка, но не е, че има нещо, просто има живот. Той трябва да следва живота си. Защото звучи изкуствено. Звучи изкуствено да си... Да влизаш в живота на хората. Примерно тези хора, които отиват в личния живот, някакво знаеш къде живееш и някакво тъй ти чука на вратата. Като ако намеря този клип, има един клип на Лил Пими, където буквално отива на гости, отива при Друмев, той е един такъв български ютубър, където буквално отива
тъй неканен, без нищо. Сега той ще слезе. Здравейте. Дойдох да го лъжа за залата и Благодаря ти, откъде си? Чак от Каспича ми. Неканен и нищо. Буквално му отива сутринта, в 5 часа сутринта да му такова на главата. Което е... Аз ако някой ми е такова на главата, някакъв рандом човек и след това по-късно да ти каже, може ли да сме приятели? С Марто. Някой ден ще му уча на салто, нали Марта? Ами някой ден да, като отвори залата. Може да сме приятели. Зомбита. Той клип буквално нищо не направих между другото. Просто говоря. Не знам. Просто не знам какво да правя в момента. Ай, ще ида в мините. Ще копая надолу. Ай, надолу. Ще направя най-умното нещо и ще копая надолу. Къде се появи тая вода? What the fuck? Оу. Ес, въглища. Майко мила най-накрая. Колко въглища, много въглища ми трябват. Колко желязо имам. Ау, аз нямам място. Така. Каква е тая пещера, бе, човек? Това е във водата, да. Така. Как има крипър долу? Вау. Така. Така. Авария. Така. Имам хляб. Окей. Добре. Ще аз нямам никакви блокове. Какво се случва? Имам само храна. Не имам храна. Така. Да си направим малко торчове. Яш. Целта си в този епизод е да се направи full iron броня. Мисля, че тук има повече неща. Колко желязо имам? 11. Много съм далеч от full iron броня.
Така, лапис. Ще го взема. Принципно много видео искам да направя, но ми трябва компютър. Аз имам лаптоп. Примерно много искам да имам да изтеглям модове, човек, и да ги играя. Някакво искам да направя... Вай! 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 Човек, за малко ще да гътна. Какво ми взе 5 сърца? Аз съм на нормал. Това, което иска да кажа преди малко е, че примерно искам да направя оцеляване, в което... не, оцеляване, ами... това, където трябва да бия Майнкрафт, но почвам от алфа версията на Майнкрафт и на всеки 10 минути трябва да дигам версията на рандъм. Защото веднъж гледах един ютубър и много ме изкефи тази идея. И много бих се радвал и аз да направя такова клипче. Айде ще си направя... това за какво беше, за храна? Това за храна ли беше? А, не, за въглища. Така. Ай, ще сложа да се готвят. Тук ще... Какво да сложа отстрани? Ай, ще направя храна. Трябва ми печка. Да направя тая другата печка, която е тая. Така, дай малко въглища. Слагам ги тука. Ай, ще така това. До после. Здравейте отново, сега си взехме нещата. Така. И мисля да се направя някои неща, които ми трябват, честно. Трябва ми на 5000%. Да, може да си схваля и това. Счупените инструменти. И просто да си направя нови. Пак ще ми трябват пръчки. Трябва ми меч и кирка. Направи си железна кирка, защото ако намеря случайно диаманти. Чакай да си приготвя храната. Ето я. Колко време снимам? 35 минути. Окей. Няма да падам тук за сега. Така.
Нали, може да падне. Оу. Как стигна тук, бе, човек? Как? Така. За всичко е добре. Така. Надявам се за първи път сега да бия играта сам. Което е странно, защото аз никога не съм минал Майнкрафт сам. Никога. С приятели, да. И много мразя, когато крипър се задържи така. Човек, колко върх. Как ме бутна. Човек, дайте да бутиша малко. Това защо си го помислих за моб. Помислих, че има някакво гигантско зомби горе. Добре, просто ще се разкарам. Моля! От кога зомбитата могат да имат лък? Пу! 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 Шибано с зомби. Иска да взема лъка. Но естествено, че играта няма да ми даде. Как си прекарвате лятото? Надявам се чил. Аз се прекарвам супер. Hey there son, be shake like a tea. Трябва да китна. Кътна. Толкова много искам да си имам едитор, но и толкова много и не искам. Защото, нали, плюса е, че ще ме едитва друг човек и няма да занимавам аз. Но пък другото е, че няма да е в този стил, който аз искам, а ще трябва да му плаща много пари. Защото едиторите са едни от най-хубавата работа, честно казвам, за изваждане на пари. Еми, не успя да нафармя за броня, но това бе... Чай, колко желя... Чай! Всъщност имам! Аз съм нафармил, аз даже не забелязах. Поне да излезем тая тъпа пещера. Сигурно следващия епизод ще спая къщата.
Искам да намеря онова село, където бях. Едва ли ще го намеря, но ще се постарая. Ще се видим по-късно, ако успея да го намеря. Чакайте! Куче? Ти ще се казваш Джейк. Следвай ме. Джейк. Това е моето куче Джейк. Това майка първи епизод ще се казва намерих кучето Джейк. Не. Имам си намерих си домашен любимец за Джейк. Не. Джейк, моят нов домашен любимец. Не. Знаеш ко... О, боже мой, какво се случва? Браво, Джейк. Джейк. Не! Джейк! Джейк! Джейк, не ме пуши така. Не ме пуши така. Яш. Яш. Не ме пуши. Малико, Джейк, защо ме изплаши така? Не прави така повече. Обещай. Левни за да. Лав. Баф. Баф. Ба. Добро момче. Така. Точно бе. 60 хляб. Така. Бе ти опашката? Би трябва. Тая пещера е бах тъпата. Не. Айде нагоре, Джейк. Джейк. Той наричам Джера, ме. Изяж го! Ей! Не! Shit, ти таком, бебето зомби! Джейк! Яш, скъпи приятели. Яш. Не! Защо всичко иска да ме бие кучето? Добре. Пат, искам да излеза от тази пещера. Не искам Джейк да умира така. А тук що го взех, искам епизодът ме намерих Джейк. А не. Епизодът ми да сме се казва намерих Джейк, но той умря за свободата. Вау, това прозвуча като някакъв цитат. Поне въглища. О, да. Офа, забай да си махнат тези неща отстрани, където ми показват копчетата. Айде нагоре. Джейк.
Какъв е този Болмил? Аз съм бил тука. Чакай! Джейк! Отдалечи се от дупката. Не. Не. Напред. Значи някъде тук е... А не, аз тук натам дойдох. Значи натам би трябвало да е селото. И там ще се изготвя желязото, ще се направи бронята и ще свършваме епизода. Човек, къде е селото? Еми явно няма село, май. Още малко ще потърся. И ако не го намеря, тук просто ще свършим. С епизода. Или... То беше на някаква полянка на открито. Ай, ще вземем приятелка. Ще имаш приятелка. Чакай! Приятелката на Джейк, стой. Айде! Имате си приятели. Имаш си приятелка. Как да я кръстим? Ако някой има идеи да пише вдолу по описанието, ако някой да реши да пише. Така. Джейк. Ето го селото! Yes! Добре. Тук ще се установим. Оставяме печката. Печеме желязото. Оставям си респаун. Не искам да стане като друг епизод. Миналата поредица. И... Така. Така. Мога да направя това. Добре, значи ми трябва честплейт. Това. И потуши. Айда. Full Iron броня. Даже получиха achievement. Това ще е края на този епизод. Ако ви е харесало, лайкнете. Ако не, дислайкнете или просто излетете в космоса. Абонирайте се. Целим до края на лятото или до края на годината 50 абоната. И да. Нещо да кажеш, Джейк, за края на клипа? Чакайте, той трябва да го каже. Тая му разсеяне. Тъжен. Ще успееш, давай, кажи го. Кажи го. Пържал. Кажи го. Абонирайте се. Ти нещо? Приятелката на Джейк. Кой ще И кажеш? аз се разкаря от тука, нещастник. До скоро. Бай-бай. Ами някой ден, да, като отвори залата. Може да сме приятели. Да.